Седем стъпки към здравето. Правилното дишане. Следват извадки от Боян Боев, ученик на учителя, публикувани в списание Житно зърно, година 15, брой от 5 до 9. Повече от 45 години учителя работи в България и през това време е извършил колосална работа. Това е грамаден материал за проучване, богата съкровищница и ценни знания, които хвърлят светлина върху всички области на живота – като почнем от физическите и дойдем до най-възвишените области на духа. Всеки въпрос, който се засяга в беседите и лекциите, се разглежда всестранно. Посочват се факти, методи, закони и принципи, взети от изучаването на природата. От първостепенна важност е да се разгледат различните въпроси на живота, като се използва огромната литература, дадена от учителя. Така ще дойдем до едно разумно отношение към природата. До разбирането на нашето истинско място в нея и на задачите ни в днешната епоха. Възоснова на по-големите познания на човешката анатомия и физиология през последните няколко века, науката за дишането се издига до подобаващата висота. Обаче днес разглеждат повече механичната страна на дишането. Тази външна механична страна на въпроса е важна. Но за да може да се издигне дишането като първостепенен фактор за физичното и духовно повдигане на човека, трябва да се разбере и вътрешната му страна. Защото природата е жива, тя не е мъртъв механизъм. И ако разгледаме въпроса механично, разглеждаме го едностранчиво. Знае се от физиологията, че червените кръвните отца освояват в беля дроб кислорода от вдишания въздух, и тогава хемоглобинът, който те съдържат, се превръща в оксихемоглобин. Този последният се пренася чрез кръвта в тъканите, където червените кръвните отца се освобождават от кислорода. Последният отива в тъканите и причинява окислението им. При това окисление, един вид горене, се разрушават органичните вещества на тъканите. И при това разрушение се освобождават топлина и други видове енергии, които са нужни на организма. Това е външната страна на дишането. Обаче при по-дълбоко разглеждане на въпроса с това не се изчерпва всичко. Най-новите научни изследвания говорят, че процесите в организма не могат да се обяснят с механичното им изучаване. Човешкото тяло се прониква от така нареченото етерно тяло, което е седалище на жизнената сила или прана. Тя е именно архитектът или строителят на формите – и от нейното количество в органите зависи в голяма степен тяхното здравословно или болестно състояние. Даже един орган, който е склонен към болести, ако приеме повече от тази прана, веднага може да се обнови, да дойде в здравословно състояние. Здравословното състояние на органите зависи от много условия. Едно от условията е количеството на жизнената сила в тях, нея ние получаваме чрез храната, водата, въздуха, светлината и прочие. Ще се спрем тук специално върху връзката на този въпрос с дишането. Знаем, че въздухът е механична смес от около 20% кислород, 79% азот, малко водни пари, въглероден диоксид, редки химични елементи неон, криптон, аргон, известно количество микроби, прах и прочие. Обаче този въпрос има и една по-дълбока страна. Ето какво казва учителя за това. Човек се нуждае от дишане не само за да приеме въздух, но и за да храни своя етерен двойник. Въздухът съдържа особена енергия, наречена от индусите прана. Други учени я наричат животворно електричество или животворен магнетизъм. Вие отивате на планината не само за чист въздух, както мнозина мислят, но още и за праната, т.е. за животворното електричество и магнетизъм. Дробовете приемат праната от въздуха най-добре сутринта. Когато човек освои праната чрез дробовете си, тя веднага се разпространява по цялото тяло и веднага внася във всички органи сила, живот, здраве и обнова. Край на цитата. И така силата иде чрез дишането не само защото чрез него се приема кислород, който е нужен за окисление на тъканите, но и защото чрез въздуха се приема и тази жизнена сила праната. По тези две причини са ясни следните думи на учителя. Силата иде от белия дроб. Силен човек е онзи, който диша правилно. Ако не диша правилно, човек не може да бъде силен. Здравите хора имат големи бели дробове, но има връзка между храносмилателната и дихателната система. Щом стомахът е в изправност и дробовете ще бъдат в изправност. Като се храни правилно, човек и диша правилно. Щом диша правилно, мисълта му е права. Значи между храненето, дишането и мисленето има известно отношение. Каквито са процесите на храненето и дишането, такъв ще бъде и процесът на мисленето. Значи силата на човека не седи само в физическата храна. За да бъде човек силен, той трябва да знае как да използва въздуха, който диша. Край на цитата. В Европа и Америка навсякъде са разпространени индуските методи за дишане. Трябва да се знае, че има методи, дадени в епоха, когато народите са били в инволюционна степен на развитие. Обаче сега сме в епоха на възлизане или на еволюция. Ето защо индуските методи за дишане, понеже са инволюционни, не са подходящи за европейския организъм. Трябва днес да се дадат на съвременното човечество методи, които да отговарят на фазата, в която се намира то сега. Ето осветлението на учителя по този въпрос. Сега, като говоря за дълбокото дишане, нямам намерение да препоръчвам специалните упражнения на индусите. Те имат специални упражнения за дишане, които не са приложими за европейците. Ако европейците ги приложат, ще се натъкнат на големи противоречия. Затова ви казвам, дишайте дълбоко, като се стремите да дишате плавно и ритмично. Край на цитата. Тук изпъква и друг важен въпрос за връзката между вътрешния психичния живот на човека и дишането. Ето опътванията на учителя по това. Вярата, надеждата, любовта, истината и знанието са броня, която предпазва човека от разрушителните сили в природата. Ако човек не се бронира с тях, той ще се подаде на тия разрушителни сили и ще стане тяхна играчка. За да не стане това, той трябва да има вяра, надежда, любов, знание, светлина и свобода. Край на цитата. Във връзка с това, учителя дава и следните осветления. Правилното дишане е свързано с правилното мислене, правилното чувстване и правилното постъпване. Когато мислите, чувствата и постъпките не са прави, то и дишането не е правилно. Причината е в следното. Праната, която прониква въздуха, се задържа от човека при дишането чрез правата мисъл, правите чувства и правите постъпки. Иначе човек приема само външната страна на въздуха, без да се докосне по-ефикасно до тази прана и да я използва рационално. Това е един от основните закони на дишането. Край на цитата. Следните мисли на учителя допълват горното. Добротата прави човека способен да диша като добър човек, създава условия за правилно дишане. Обаче има известно взаимодействие. И преди да бъде добър човек, трябва да диша като добър. Дишането е първото условие, което предава на човека известни добродетели. Край на цитата. Тук имаме един от най-важните въпроси за дишането. За да схванем това, трябва да знаем, че въздухът се прониква не само от жизнена сила или прана, но и от психични сили. Мисли от по-ниш характер се предават чрез въздуха. Духовните мисли се предават чрез етерни вълни, които проникват въздуха. А по-възвишените мисли се предават чрез още по-редки среди, които също проникват въздуха. Нали знаем, че човешката мисъл може да се приема и предава телепатично, т.е. чрез мисловни радиовълни. Значи, такива мисловни радиовълни проникват въздуха. Също така и мисли от още по висш характер проникват въздуха. Той се прониква и от божествената мисъл. Но само този може да я възприеме, чието трептения са в хармония с трептенията на тази божествена мисъл. Именно в това отношение добротата на човека е важно условие, за да се свърже човек с висшата жизнена сила и с божествената мисъл, които проникват въздуха, и да ги приеме в себе си. Ако не е добър, човек ще има предимно повече механично отношение към въздуха, понеже няма да има сродство, хармония, съгласие между неговите трептения и трептенията, които отговарят на тази божествена мисъл. Горното води към следното. Човек, който има изобщо добър характер, ще има повече шанс за развитие, защото ще приема от въздуха повече елементи, отколкото един човек, който не е добър. Ето осветлението на учителя по този въпрос. Който диша дълбоко и съзнателно, може да се нарече истински човек. Ако човек не може да приложи правилното дишане, и другите работи, които ще приложи, ще станат безпредметни. Те се прилагат още по-мъчно. За да се домогне до правилното дишане и мислене, човек трябва да има новото разбиране на живота, новите идеи, които днес идват да обновят човечеството и да го повдигнат до възвишената култура, която иде. Човек трябва да живее за великото, за най-високия идеал. Дойде ли до това съзнание, той е придобил изкуството да диша правилно, да задържа въздуха в дробовете си дълго време, даже и до половин час. Този човек е господар на своето тяло. Това тяло го слуша каквото му каже. Тялото за него е добър слуга, а пък той му е добър господар. Такъв човек спокойно може да се справи с тялото си. Край на цитата. Хубаво е, когато човек ще прави дихателни упражнения, за да се реализира още по-добре свързването с възвишените божествени сили, които проникват въздуха, да издигне съзнанието си, като се съсредоточи върху вечни божествени истини. Ето какъв съвет дава учителя. Дишайте съзнателно и с любов. Като станете от сън, преди да започнете каквато и да е работа, направете няколко дълбоки вдишки. Останете ли половин или един час свободни, дишайте дълбоко. Отправете мисълта си нагоре, към великото разумно начало в природата. Свържете се с него и дишайте ритмично. Използвайте всеки чист въздух за целта. Край на цитата. Виждаме от горното колко е голяма връзката между психичното състояние на човека и процеса на дишането. Когато дойде от човека правата мисъл, веднага се изменя неговото дишане. Всяка мисъл, която присъства в човешкото съзнание, неволно се отразява и върху неговото дишане. И изменя дишането му. Правата мисъл даже предизвиква физиологични промени в кръвообращението, в дейността на сърцето, мускулите и прочее. Тя се отразява и върху ритъма на дишането. Освен това, тя дава условия и за освояването на по-възвишените сили, които проникват въздуха. Учителя дава следните изяснения по този въпрос. Можеш да опиташ чрез дишането коя мисъл е права и коя не е. Прекарай една мисъл през съзнанието си и почни да дишаш. Ако дишането ти не е ритмично и сърцето не бие равномерно, то мисълта не е права. Край на цитата. Тук трябва да се прибави, че както правата мисъл извиква правилното дишане, така и правилното дишане дава условия за проява на правата мисъл. Ето разясненията на учителя по това. Правилното дишане обославя правата мисъл на човека, а като мисли човек право, издига се над животното. Започва да живее не само за себе си, но и за своите ближни. Край на цитата. Тук има и друг важен закон, който учителя изтъква. Човек, за да приема чрез дишането не само механичната смес от азот и кислород, но и ценните елементи, които проникват въздуха, а именно праната, божествената мисъл и прочие, той трябва във време на дишане да има будно съзнание, да съзнава тяхното присъствие във въздуха и да съзнава, че ги приема заедно с него в себе си. Тази именно будност на съзнанието улеснява тяхното възприемане. Върху този закон учителя дава следните опътвания. Дишай дълбоко и през време на дишането дръж връзка с разумното в природата. Във време на дишане мисли, че природата е разумна и че приемаш благословенията и чрез дишането. Мисли, че това благословение иде в човека чрез въздуха. Край на цитата. Това е загаднато и в свещеното писание. В глава 2 на битието е казано Бог вдъхна в ноздрите му дихание на живот и човек стана жива душа. Това е загадване за онези животворни и разумни сили, които човек приема чрез въздуха при дишането. Човек през всички годишни времена трябва да прилага дихателните упражнения, но не трябва по никой начин да пропуска пролета, когато въздухът е особено богат с животворната сила. Пропуснатото през този сезон човек не може да навакса после. През четирите годишни времена главният прилив на прана е през пролетта, а в течение на денонощието такъв прилив има сутринта. Ето съветите, които учителя дава в това отношение. Вие трябва да прилагате дълбокото дишане. Използвайте ранните утренни разходки. Когато въздухът е пълен с жизнена енергия или прана. Като наблюдавам лицата и походката на някои млади, виждам, че те са остарели преждевременно, понеже не прилагат дишането. Докато е на земята, човек трябва да мисли, да чувства, да се движи, да диша дълбоко и да работи. Щом се е запролети, започнете всяка сутрин да излизате на разходка. Колкото по-рано излизате, толкова по-добре. Излизайте на открито, на чист въздух, далеч от градския прах и дим и посветете на дишане и гимнастика поне един час. И след това можете да започнете работата, която ви предстои през деня. Правите ли тези разходки, работите ви ще вървят по-добре, отколкото ако стоите в стаите си и работите. Очистете първо машината си, нагласете я и тогава започнете да работите с нея. Искате ли да се лекувате по природосъобразен начин? Трябва да използвате месеците април, май и юни, когато природата е богата с жизнена енергия. Не могат ли да използват тия енергии в природата? Хората изпадат в положението на онзи, за когато е казано Вода гази, жаден ходи. Ако знае как да използва енергиите на природата, човек ще спести излишни страдания и може да придобие толкова сили и идеи, че дето мине да остави нещо бодро и свежо от себе си. В който дом влезе, всички ще го очакват с нетърпение и радост. Човек трябва да придобие магнетична енергия от природата и да даде от нея на своите ближни. Край на цитата Човек диша не само чрез белия дроб, но и чрез цялата си кожа. Ето защо важно условие за правилното дишане е кожните пори да бъдат отворени. Това се постига не само чрез постоянни обливни бани. Лято време може това да става всеки ден със слънчева вода към обяд, но и чрез пиене на гореща вода. Ето осветленията на учителя по това. Първата работа на ученика е да отвори порите на тялото си. Те се отварят чрез водата, която предизвиква изпотяване. Човек, чието кожни пори са отворени, чувства приятна хладнина по кожата си. Магическа сила се крие във водата. Без нея никаква култура не съществува. Сегашните хора пият вода, както са пили техните деди и прадеди. Какво е значението на водата за организма, малцина знаят. Че като се пие гореща вода, организмът се чисти, че по този начин се разтварят от тайките, които са се наслоили в него – че водата е добър проводник на магнетизма, по това днешния човек знае малко. За да се подобри кръвообращението и за да се отворят порите, хубаво е през пролета човек поне два пъти на седмица да предизвиква изпотяване чрез пиене на гореща вода. Ще изпие няколко чаши гореща вода, в която може да изтиска няколко капки лимон. Като се изпоти добре, ще изтрие тялото си с влажна кърпа. После със суха кърпа ще попия влагата и ще се преоблече. После може да изпие още една чаша гореща вода, за да възстанови изгубената топлина при изпотяването. Крайна цитата. Вдишването трябва да става бавно, дълбоко и ритмично. Като се задържи въздухът известно време, човек трябва да го издиша пак много бавно. От особена важност е да се знае следното – Задържането да става винаги при пълни гърди и никога при празни. Знаем, че белия дроп има обем повече от 3500 кубически сантиметра. Обаче при обикновеното дишане на човека, което е много плитко, той вдишва и издишва само около 350-400 кубични сантиметра въздух, а другият въздух остава непроменен. Как може при такова дишане човек да бъде здрав? бодър духум, да има силна памет, добро разположение и светъл ум. При такова дишане всички органи обедняват на прана и се израждат постепенно. Така идва преждевременното остаряване. Учителя дава следните съвети по това. Преди всичко, човек трябва да прави упражнения за дълбоко дишане. Трябва да го научи добре. После човек трябва да диша и издишва през носа си, а не през устата си. Последните трябва да бъдат затворени. Освен това човек, когато диша, трябва да е спокоен, да не се смущава. Препоръчва се да се използват сутринните часове при изгрев слънце за дихателни упражнения. За начинаещите е хубаво да правят най-малко поне 3 пъти на ден по 6 дихателни упражнения. Край на цитата. Като прави човек редовно упражненията за пълно ритмично дълбоко дишане, то това дишане ще стане навик за белия дроб през цялото време. При дълбокото дишане, диафрагмата отива надолу и избутва червата надолу. Тези последните, като нямат място къде да отидат, изкачат напред. И поради това най-първо се издува коремът, след това се издуват и гърдите. После при издишването коремът хлътва по-рано, а след това и гърдите. От голяма важност е задържането на въздуха при дишането. Във време на това задържане има достатъчно време за организма да възприеме не само кислородът, но и праната и по-висшите разумни сили, които проникват въздуха, Онзи, който подценява задържането на въздуха, може да прави опити и ще види какво обновително и възродително действие има задържането на въздуха върху организма. Опитът е най-добрият метод за проверка. Ето светлината, която хвърля учителя по този въпрос. Човек трябва да има правилно отношение към всичко, което върши. Като диша правилно, човек има съзнателно отношение към въздуха. Не диша ли правилно, никакво правилно отношение към въздуха няма. Колко вдишки прави човек в минута? Малцина знаят това. Обикновено човек, който не диша добре, прави 20 вдишки в минута. Който се интересува, може да изчисли колко вдишки прави човек за 1 час, за 24 часа и за 365 дни. Ще видите тогава колко разходи правят за вас. Като изучавате дишането на човека и животните, ще видите, че те се различават по темпа на дишането си. Човек диша с един темп, а животното с друг. Ако човек изгуби темпа на дишането си и попадне в темпа на животинското дишане, той придобива нещо животинско. Ако диша като животните, човек никога не може да има светла възвишена мисъл. Ти никога не можеш да мислиш като човек, ако дишаш като животно. За да изучавате темпа на човешкото дишане, трябва да наблюдавате дишането на обикновения човек, на талантливия, на гениалния и на светията. Добрия човек диша по специфичен начин, различно от дишането на лошия. Вие трябва да знаете разните начини, по които хората дишат. Ако искате да бъдете добри хора, трябва да дишате като добри хора. Дишането е мярка за определене степента на развитието който диша правилно, той може да измени състоянието на своята храносмилателна система и да бъде господар на нисшите сили в себе си. За да има здрав стомах, човек трябва да диша правилно. Правилното дишане, между другото, зависи от количеството на приятия въздух и от времето на задържането му. Колкото повече човек задържа въздуха в дробовете си, толкова е по-силен – ако човек иска да знае колко е силата му, нека да проследи по часовника продължителността на задържането на въздуха. От това зависи и успеха на неговите предприятия. Знаете ли какви постижения има човек, когато в дробовете му прониква съвършено чист въздух? А още по-големи ще бъдат постиженията му, ако той може да задържа въздуха в дробовете си възможно повече време. Някои адепти могат да задържат въздуха до половин час. Някои хора имат постижения в това направление. Те задържат въздуха до 3 минути. В това направление човек трябва да започне от малко и да постигне известен успех чрез упражнения. Той може да започне с задържане на въздуха 20 секунди и всеки няколко дена да увеличава времето на задържането с една 2 секунди. Постигнали това увеличение на времето на задържането, човек лесно ще се справи с мучнотиите и противоречията. Те ще се стопят като лед. Който може да задържи въздуха в дробовете си по-дълго време, то е богат човек. Богатството само иде в него. Той само отваря и затваря вратите на своя живот. Край на цитата. За дишането на съвременния човек, учителя, дава следните пояснения. Съвременните хора дишат бързо и повърхностно. В една минута те правят 20 вдишки и издишки. Значи в една минута те взимат 20 въздушни обяда. Това е извънредно много, това е бързо и плитко дишане. Като се учи човек да диша правилно, той трябва да намалява постепенно вдишките, които прави в течение на една минута. Додето дойде най-първо до 3 въздушни обяда в минута, а после и до 2. Това се постига постепенно с течение на времето. Човек, като достигне до задържане на въздуха даже до 30 секунди, той ще се справя с много от своите неразположения и болести. Главоболието, гръдните болести, стомашните болести, парализата всичко това ще изчезне. Следователно, чуете ли, че някой е болен, посъветвайте го да диша дълбоко. Край на цитата. За бързината на обикновеното дишане, т.е. не във време на дихателни упражнения, учителя дава следните опътвания. Ако човек в минута прави 3 вдишки, то е здрав. Колкото повече се увеличава бързината на дишането, толкова той по-не е здрав. За да бъде човек здрав, една вдишка, една задръжка и една издишка заедно трябва да завземат 20 секунди. Всичко три вдишки в 60 секунди. Дишането на всички нетърпеливи хора е неправилно. Дишането на търпеливите хора е дълбоко, а не плитко. Край на цитата. Има връзка между дихателната система на човека и широчината на носа. Начинът на дишането се отразява върху широчината на носа. Ето осветлението на учителя по това. Колкото са по-добре развити дихателната система и кръвообращението у човека, толкова и ноздрите у него са по-здрави, и носът и ноздрите му имат задоволителна широчина. Колкото е по-слабо развита дихателната система у човека, толкова то е по-нервен, по-сприхъв, а носът и ноздрите му са по-тесни. Това се обяснява последния начин. Когато белите дробове от човека са по-развити, Човек приема повече въздух, който минава през носа и постепенно го разширява. Забележите ли, че носът ви постепенно изтънява? Започнете да дишате дълбоко и пълно. Крайна цитата. Положението на гръбначния стълб и дишането. Важно и необходимо условие за правилното дишане е положението на гръбначния стълб. Той трябва да е изправен. Изправеният гръбначен стълб има две значения. Тогава човек има по-пряк досек със слънчевите енергии и по-лесно ги възприема. И второ, изправеният гръбнак прави възможно дълбокото дишане. При изкривен гръбнак дишането е плитко. Изисква се възпитание в това отношение. Дишането и физическото здраве Знае се от окултната наука каква е връзката между здравословното състояние и жизнената сила или праната. Когато органите обеднеят на прана, добиват предразположение към болести. Заболяването може да дойде от някоя външна причина, но основната причина е намалението на праната в органа. А един от изворите на праната е въздухът. Чрез правилното дишане можем да предотвратим идването на болестта. А когато е дошла, могат да се употребят, между другото, и дихателните упражнения като лечебен метод. Няма състояние на човешкия организъм, което да не се подчинява на законите на дишането. Много болести се дължат на неправилното дишане. Последното се отразява и върху всички други процеси в организма, и те не стават правилно. Плиткото дишане се отразява вредно, между другото, върху сърцето. Учителя дава следното обяснение по този въпрос. При плиткото дишане диафрагмата не е в своето нормално положение. Тя не се спуска надолу достатъчно при вдишване. Това е една от причините на сърцебиенето, задуха и някои гръдни болести. А пък при дълбокото дишане, напълнените с въздух дробове натискат върху диафрагмата и тя се спуска надолу до мястото си, и не натиска сърцето и белите дробове. Край на цитата. Много болести, главоболие, стомашни болести, сърдечни, гръдни и прочие се дължат на неправилното дишане. Бързото и плитко дишане е опасно за организма. Когато човек има неразположение на тялото или духа, трябва преди всичко да възстанови правилното дишане. Това трябва да му е първата работа, преди всички други методи, които ще употреби. За връзката между дишането и здравословното състояние, учителя дава следните пояснения. Ако човек не диша правилно, то дъхът му мирише лошо, подтъмно също. У онзи, който диша правилно, кръвообращението е правилно. От каквато и болест да страдате, търсете между другото и помощта на дълбокото дишане. То помага на ревматизма, гръдни и стомашни болести, главоболие, коремоболие и прочие. Няма болест, на която да не може да се помогне с дишане. За всеки човек има специални методи за дишане. Той ще се домогне до тия методи чрез своя вътрешен учител или лекар. Слушайте Божественото в себе си. Правете опити да се лекувате и чрез дишане. Ако ви боли главата или имате на разположение, правете сутрин преди обед и преди вечеря по 12-19 упражнения за дълбоко дишане. Ако не сте упражнени, правете по 6 упражнения 3 пъти на ден. Като съзнателни ученици на живота, трябва да се лекувате с дълбоко дишане. При стомашни или коремни болки във време на дихателните упражнения поставете лявата си ръка на корема или стомаха с дуанта навътре. Върху лявата ръка поставете дясната също с дуанта навътре. Този метод ще приложите заедно с другите методи, които ще употребите. Ще задържите въздуха при дишане поне 33 секунди и тогава всяко неразположение ще изчезне. Даже и парализата ще почне да изчезва. При простуда човек да прави упражненията за дълбоко дишане и ще се сгрее. Простудата може да мине. И при нервни болести може да се приложи дълбокото дишане. За туберкулозния учителя казва: Хора с слаби гърди трябва да живеят на високи места над 2000 метра височина, дето въздухът е чист и лек. При тези условия става силна реакция в организма им. Там електричните течения са по-силни, отколкото в ниските места и те раздвижват кръвта на организма. Край на цитата. Връзката на дишането с вътрешния живот Белия дроб е свързан с човешките чувства. Между тях има взаимодействие. Чувствата оказват влияние върху дишането, върху белия дроб. Когато някой има голямо разочарование в своите чувства, например разочарование в любовта или при друг някой голям крах в живота, това може да се изрази и върху дишането и белия дроб. Тези чувства, ако не се трансформират, действат разрушително върху белия дроб. И това е една от причините за туберкулозата. Когато причината на туберкулозата са чувствата на човека, тогава човек, за да се излекува, ще внесе хармония в тях, ще ги повдигне, ще ги облагороди и същевременно ще направи дишането си правилно. От друга страна и самото дишане оказва влияние върху човешките чувства. Правилното дишане внася топлина в чувствата, облагородява ги. Белия дроп има връзка и с човешката мисъл. Сега ще кажем няколко думи за влиянието на дишането върху мисълта. По това учителя дава следните осветления. Вие не можете да измените мисълта си, ако не измените дишането си. И обратното е вярно. Вие не можете да измените дишането си, ако не измените мисълта си. Ако човек измени темпа на дишането си, то изгубва и своята права мисъл. У човека дишането трябва да е съзнателно, защото е свързано с мисълта. Животните дишат несъзнателно. Те не знаят какво представлява дишането и защо дишат. Следователно, ако не знае защо диша, човек минава за животно. Край на цитата. Още няколко думи за темпа на дишането. Казахме, че дишането трябва да бъде бавно и дълбоко. Ако човек диша бързо, само горните части на белия дроб се напълват с пресен въздух, а долните части остават с нечистия въздух. Затова при плиткото дишане в дроба остават доста нечестоти, от които се образуват разни болести. Колкото по-дълго задържаме въздуха в дробовете, толкова повече прана извличаме от него. Човек трябва да поема въздуха полека и да чувства как той слиза надолу в белодробните крила. При бавното дишане всички капилярни съдове на дробовете се отварят и правилно нахлува кръв. Влиза достатъчно въздух в тях. По-горе казахме, че човек при естественото дишане, т.е. когато не прави дихателни упражнения, хубаво е да извършва 3 вдишки на минута. Ако вдишките са до 13-15 на минута, пак може да ги наречем здравословни. Но ако са повече от 15, дишането не е здравословно. При бързото дишане не става пълно горене, кръвта не може да се причисти и остава доста венозна кръв. Човек, който диша бързо, има слаба воля. Човек, който иска да развие волята си, трябва да почне с дишането. Когато човек не е в състояние да контролира дишането си, винаги волята му е слаба. Защото волята се калява от съпротивление. Като се намали броят на вдишките на минута, животът се продължава. А когато се увеличи техния брой, животът се съкръщава. Онзи, който прави 20-25 вдишки на минута, ще изкара до 25-30 години живот. А онзи, който диша бавно, с сравнително малък брой вдишки на минута, може да достигне до 75 или 120 години живот. Дишане през едната или двете ноздри. За прилива в ума и сърцето, учителя казва следното. Когато в ума има прилив, в сърцето има отлив и обратно. Вие казвате: Затъпял е умът ми вече, не работи никак. Не, това не показва, че умът ви е затъпял, но в това време има прилив в сърцето, а отлив в ума. И вследствие на това изпитвате една празнина. Друг път казвате: Аз съм интелигентен човек, мога да работя добре с ума си, но сърцето ми е слабо развито. Това е защото има прилив в ума, а в сърцето отлив. Затова именно в този случай не си толкова чувствителен. Край на цитата. Електромагнитни течения излизат от цялото тяло на човека. Тия лъчи са видими за ясновидеца. И тия лъчи са с различен цвят и от различен характер за дясната и лявата половина на тялото. Лявата ноздра приема повече магнетичното течение – което има връзка с слънчевия сплит. А дясната ноздра приема повече електричното течение, което има връзка с главния мозък. Първото течение има връзка с сърцето, а второто с ума. Възоснова на горе казаното, понякога като изключение може да се приложи и дишане през едната ноздра. Ако се поеме въздух през лявата ноздра, дясната се запушва с пръст. После се запушва лявата ноздра и се издишва през дясната. А ако се поеме въздух през дясната ноздра, се прави обратното. Приемането на въздух през лявата ноздра има връзка повече с развитието на сърцето. Тогава изпускаме въздуха през дясната ноздра. А приемането на въздух през дясната ноздра има повече връзка с развитието на ума. Това се прави, за да се възстанови равновесието между ума и сърцето, или между електричеството и магнетизма. А понякога сменяме двете ноздри, т.е. поемаме последователно ту през едната, ту през другата ноздра. Това пак спомага за уравновесяване на двете течения. Във връзка с горе казаното, учителя дава следните упражнения. Когато сте нервен, разгневен, направете следното упражнение. Запошете с палеца на дясната си ръка, дясната ноздра и през лявата поемете въздух, като броите мислено до 7. След това задръжте въздуха и мислено бройте до 10. После запошете лявата ноздра и през дясната изпускайте въздуха бавно и ритмично, като броите мислено до 9. Това упражнение помага за урегулиране на нервната възбуда за успокояване на мозъка и за усилване на паметта. Това е особено необходимо, когато изучавате някакъв предмет. Сутрин и преди обед ще поемате въздуха през лявата ноздра и ще го изпускате през дясната. Вечерта ще поемете през дясната ноздра и ще издишате през лявата. Упражнението ще се прави 21 пъти на ден. Сутрин, преди обяд и вечер по 7 пъти. Като правите упражнението правилно, ще изпитате особено приятно чувство, приятно разположение на духа си. Край на цитата. Едно от друго аналогично упражнение на учителя е следното. Хубаво е човек да поема въздух първо с лявата си ноздра, като брои бавно до 10-15, после да я запуши, да задържи въздуха в дробовете си около 30-40 секунди и след това да го издиша бавно и ритмично. Това упражнение може да се прави по 3-4 пъти на ден. То е нужно за всички, които се занимават с умствен труд. То е необходимо за здрави и болни. За предпочитане е да се прави вън на чист въздух, а не в стая. Край на цитата. Движение при дишането Щастливото съчетание на гимнастика и дишане дава красиви и плодотворни резултати. Това засилва действието и на двете. Хубаво е, когато дишането се свърже с движения. Следните две общи правила въжат почти за всички случаи на съчетание на дишане и движения. При вдигане на ръцете имаме вдишване, а при спускането им издишване. При изправяне на тялото имаме вдишване, а при клякане издишване. Шесте стари гимнастически упражнения могат да се съчетаят с дишане, като се спазват горните две правила. От множеството упражнения, дадени от учителя, дето са съчетани движения и дишане, давам само няколко за иллюстрация. Изходно положение Ръцете спуснати надолу, тялото изправено. Ръцете бавно се дигат от страни на тялото нагоре, додето се съединят над главата, през време на това движение става бавно вдишване на въздуха. След това ръцете бавно се спускат на страни, докато застанат в хоризонтално положение от двете страни на тялото, с длани надолу. Това се придружава с задържане на въздуха. След това ръцете бавно се приближават до гърдите и се поставят върху гърдите с дланите навътре. През време на това движение става бавно издишване. Издишването продължава с спускането на ръцете до първоначалното положение. Упражнението се повтаря няколко пъти. Второ упражнение. Изходно положение. Ръцете пред гърдите, с върхове на пръстите един срещу друг и с длани обърнати надолу. Бавно отваряне на ръцете на страни с дълбоко вдишване. Прибиране на ръцете до изходното положение с бавно издишване. Това се повтаря три пъти. И след това бавно сваляне на ръцете надолу. Важно психично условие за дълбокото дишане. За да може дишането да изпълни своята задача, т.е. за да станем възприемчиви не само към въздуха, но и към уния ценности, които го проникват, праната и разумните сили, трябва да спазваме някои условия. Преди всичко, човек трябва да е освободен от всякакви възбуди и смущения. Учителя дава следните разяснения по това. Когато диша въздух, човек трябва да е спокоен. Считайте през това време, че земята е уредена. Ти казваш, външните условия са много лоши, вятър има. Нека си духа вятърат, той си има смисъл. Казваш, буря има. Нека си има буря. Излез вън на бурята и дишай. При дишането ще имаш съзнание, че имаш най-хубавото разположение – ще знаеш, че великото разумно начало е във въздуха. Никога човек да не оставя в ума си нездравословна мисъл, в сърцето си нездравословно чувство и в тялото си нездравословна постъпка. Преди да се легне вечерта да подиша 15 минути дълбоко и да поблагодари на великата разумност в света, че го е запазила целия ден. Човек трябва да диша с любов, тя трябва да го изпълва при дихателните упражнения. Край на цитата. При дишането трябва да имаме най-хубави мисли, чувства и желания да постъпваме добре. Някои искат много лесно да постигнат нещата, като се ги механизирали. Механичното дишане не е достатъчно. Трябва да се съобразяваме с законите на природата. За истинското прилагане принципите на дишането се изисква известна философска подготовка. Един богат вътрешен опит. При дишането е необходима концентрация на съзнанието. В допълнение на казаното по-горе за психичните условия на дишането, учителя дава още следните разяснения. Когато дишаш, дръж в ума си най-добрите хора. При дишането няма да се занимаваш с погрешките на хората. Дръж в ума си най-хубавото, което срещаш в живота си. Мисли за дървета, които цъфтят. За реки и бистри извори, които текат. И тогава ти възприемаш добре божествените блага с въздуха. Срещаш някое хубаво растение, фотографирай го в ума си, запиши го в съзнанието си. Видял си някой хубав извор, задръж го в съзнанието си. Видял си на планината някоя хубава канара, запази я в ума си. Хубавите картини извикват в умъни хубави мисли, чувства и постъпки не дръж в ума си образа на щупена стомна или изкарването на хора. Този въпрос има отношение с дишането. Ако държиш в ума си отрицателни картини, дишането ти няма да бъде правилно. Правилното дишане изисква да имаш хубаво разположение на духа и да си изпълнен с красиви мисли. Край на цитата. Присъствието на божествената мисъл в съзнанието при дишането учителя нарича опорна точка. За необходимостта от подобна психична активност при дишането учителя се изразява със следните думи. За да приложите който и да е от методите за дишането, вие трябва да имате в себе си поне една опорна точка. Когато сте в трудно положение, задайте си въпроса дали вие сте опорна точка на божествената мисъл. Каква е разликата между Божествената и Човешката мисъл? Първата се отличава от последната по своята интензивност, широчина, дълбочина и съдържание. За да направите точна разлика между тези два вида мисли, вие трябва да познавате Божествените мисли в онова чисто състояние, в което те престигат до човешката душа. Да възприемете една божествена мисъл, това значи да се изкачите на най-високия планински връх и оттам да я възприемете. Ако в ума ви влезе една божествена мисъл, през целия ви живот тя ще бъде светлина за душата ви. Мощно нещо е божественото. Който живее с божествени мисли, той всякога е силен. Край на цитата. Изобщо, при дишането приемаме толкова повече божествени блага, Колкото повече в своето съзнание сме в по-голяма хармония с цялото битие, а висшият израз на хармонията е любовта. Ето защо, когато нашето съзнание при дишането е изпълнено с любов, ще имаме най-големи постижения. По този въпрос учителя дава следните осветления. Дишането е двоен процес физиологичен и психичен. Крайната цел на дишането като психичен процес е пречистване на мисълта. Кое е най-доброто дишане? Пълното или дълбокото дишане? За пълното дишане помага главно любовта. Тя е необходимо условие за пълното дишане. Когато диша, човек трябва да оценява въздуха като голямо благо. Тогава въздухът прониква и в най отдалечените клетки на дробовете и им изпраща своята прана – жизнена енергия, която те извличат и изпращат по целия организъм. Всяка божествена енергия, която слиза отгоре, трябва да мине първо през дихателната система. Оттам се качва в ума и после да слезе в сърцето. Дишайте с любов, ако искате да имате всякога добро вътрешно разположение. Разгневите ли се малко, цялата хармония в организма се нарушава, а с това и дишането не става правилно. Край на цитата. Кой е новият начин на дишане? Разумни сили стоят зад всички природни процеси. Цялата природа е изложба на разумността и любовта. Също и въздухът е израз на любовта на тези космични сили, които стоят зад всички видими явления. Разумното начало в света ни дава като любовен дар за нашето повдигане въздуха с всички ценни сили, които го проникват. Тая идея трябва да буди в нас при свещен трепет – благоговение, благодарност и любов към великата разумност. Това е дишане с любов. Тогава дишането става свещено действие. То става разговор между човека и Бога. Тогава то става мощен фактор за физичното и духовното повдигане на човечеството. Тогава дишането става магичен ключ за велики постижения в областта на духа. Това е новият начин на дишане и освояването му ще има грамадни последствия за извличане из въздуха на уния сили, които го проникват. Освояването му е от голямо значение за раждането на новия човек. Този нов начин на дишане ще бъде важен фактор за събуждането на човека на състраданието, милостта и жертвата, братът на всички същества. Човек трябва да започва деня с дихателни упражнения, които ще му донесат обнова, Пречистване и издигане на съзнанието. Ако ги прави съзнателно, те ще представят разговор, обмяна, интимна връзка с великата разумност в света. Ето обясненията на учителя по това. Дишането трябва да е съзнателно. Ако не е будно съзнанието на човека, благата, които са скрити в природата, не остават в дробовете му. От уния хора, които са немърливи в живота и нямат поне малко любов към Бога, Бог крие благата си и да им ги дава, те не могат да ги използват. Като станете сутринта, направете дълбоко дишане. При дишането ти ще влезеш във връзка с Бога, ще придобиеш Неговите качества и ще имаш разположението Му. По този начин човек още сутринта с първото дихателно упражнение ще се тонира – ще се акордира с великата разумност в света и през целия ден ще бъде в светла и радостна вътрешна атмосфера. Три пъти на ден, сутрин, на обед и вечер, по 10-15 минути човек трябва да диша съзнателно, като поблагодари на великото разумно начало в света за въздуха. А пък мнозина са заети с друго. Мислят за тефтерите, за парите, за щастието си а пък на той, отдето иде да щастието, не му обръщат внимание. Край на цитата. Някои от въпросите, които могат да ви занимават, учителя излага със следните думи. Всяка сутрин и вечер човек трябва да употребява по 10-15 минути за размишление, да си отговори на въпроса защо е дошъл на земята, какъв е смисълът на живота и така нататък. Чрез мисълта си човек черпи енергии от природата. Така той си пробива път и в сред най-непроходимите места и се свързва с великото и мощното в природата. Ако не можете изведнъж да си отговорите на някои въпроси, не се обесърчавайте, постоянствайте ден, два, три, четири и така нататък, докато се свържете с мисълта на по-напредналите същества, които веднага ще ви помогнат. Край на цитата. При дишането съзнанието ни трябва да е ангажирано с известни божествени мисли. Можем да си послужим и с някои свещени изречения. Може да се направи дълбока вдишка и задръжка, и при издишване да се произнесат тия думи. Вторият метод е този. При вдишване, задържане и издишване мислено се произнасят мистичните изречения. Те занимават съзнанието. Тогава тия мисли оживяват в нас. Ние добиваме прозрение за вътрешния им смисъл, за скритите им богатства. При всяка вдишка човек приема един дар от разумната природа, но онзи, който взема, трябва и да дава. Защо тогава човек в отговор на това ценно, което получава, да не даде нещо ценно и красиво от себе си? Така той ще стане съучастник в изграждането на новия живот на Земята. Учителя казва за това като приемаш въздух и после като го изпращаш навън, вземи най-хубавата мисъл. Спри въздуха известно време и при издишане кажи бавно. Искам да мисля добре. Искам да чувствам добре. Искам да постъпвам добре. И каквото искаш ще бъде, защото дишането е мощен, магичен ключ, който отваря вратите на всички възможности. Край на цитата. Дишането може да се превърне в метод за свързване с великата разумност в света. Хубаво е при вдишване, задържане и издишване човек да се намира в един молитвен разговор с живата природа, в общение с разумното начало в света, като прекара това време в съсредоточение и молитвено размишление върху Божественото. Дишането и възходът на човешкия душевен живот. Съзнателното дишане обновява коренно както организма, тъй и душевния живот, като упражнява грамадно влияние върху мислите и чувствата на човека, върху характера му, върху дарбите и способностите му. Мислите, чувствата и желанията му се пречистват и урегулират. Естествено е, че това води към вътрешна хармония, към светло разположение на духа. Учителя по този въпрос дава следните разяснения – Мнозина се оплакват от неразположение на духа. Те търсят причините на това някъде вън, но не могат да ги намерят. Неразположението се дължи на самите тях. То се крие в една от следните три причини в стомаха, в дробовете или в мозъка. Или стомахът не е свършил работата си както трябва, или дробовете, или мозъкът. Щом се подобри състоянието на стомашната, дихателната и мозъчните системи, неразположението веднага изчезва. Забелязано е хора, които имат някакъв недостатък в дихателната си система, са сприхави, нервни, лесно се сърдят. Най-малката причина може да ги изкара от равновесие. Край на цитата. Дишането усилва волята. Това е много понятно. Защото за да се правят редовно всеки ден дихателни упражнения, човек трябва да употреби силна воля, постоянство. Така той е калява. От друга страна, чрез своето дишане, той подтиква към дейност и своята възвишена духовна природа, която включва и разумната воля. Човек, който почва да диша правилно, става спокоен. Това е защото всички физиологични функции в организма му стават правилно и от друга страна те внасят хармония и сила в психичния му живот. При правилно, дълбоко, ритмично дишане човек не само развива своите разсъдъчни способности, но и добива известна мекота и нежност, става магнетичен и учтив в отношенията си с другите. От друга страна той се освобождава от всякаква апатия. При правилното дишане нервната система се усилва. Всяка нервност изчезва. Ето един много лесен метод, между другото, за онзи, който е нервен, раздразнителен. Учителя по този въпрос казва така. Който диша правилно, той постепенно се обновява. Не диша ли правилно, няма ли ритмичен пулс, никаква хармония не може да придобие. А придобие ли е известна хармония, никакви външни условия, никакви влияния не могат да го изкарат от релсите. Край на цитата. Когато човек усеща умора да направи няколко дълбоки вдишки и веднага ще почувства освежаване и отмора. Когато се натъжи, обесърчи, обезнадежди, когато изпадне в съмнение да направи няколко дълбоки вдишки и ще повдигне духа си. Разбира се, при тия вдишки концентрацията на мисълта е необходима. Отмората, която човек добива след дихателни упражнения – наподобява до известна степен на отмората, която човек чувства след укрепителен сън. При възбуда, гняв или апатия, човек да направи няколко дълбоки вдишки и всички тия отрицателни прояви изчезват. Учителя дава следните опътвания по този въпрос. Някой се гневи, сърдя се на този, на онзи и после диша дълбоко. Не, преди да се разгневи да диша дълбоко – да напълни дробовете си с чист въздух и тогава да говори. Не спазва ли това правило, думите му няма да имат резултат. Нито той ще се ползва от тях, нито другите. Бъдете снисходителни към погрешките на хората, за да не внасете смущение в сърцето си. Що мислите за погрешките им, дишайте дълбоко, за да се проясни мисълта ви. Когато човек се сърди, когато е нервен, когато има каквато и да е отрицателна мисъл, причината е, че дишането му не е правилно. Като не дишат правилно, хората постоянно се карат. За да избягват споровете или недоразуменията помежду си, те трябва да дишат дълбоко. Преди да говориш, поеми въздух. Добрите оратори дишат дълбоко. Които не дишат дълбоко, не говорят добре. Като поемаш няколко пъти дълбоко въздух, преди да говориш, ти ще се свържиш с великото разумно начало. Ще се тонираш. В тебе ще настане хармония, сила и светлина. Преди да се срещнеш с някого, направи няколко дълбоки вдишки. Преди да се ръкуваш с някого, поеми въздух дълбоко няколко пъти. Преди да влезеш в стаята си или в някой салон или някъде на гости, пак поеми въздух дълбоко няколко пъти. Преди момента за проява на волята, направи предварително няколко дълбоки вдишки, за да приложиш по-голяма и по-благородна сила в постъпките си. Крайна цитата. Човек иска да вземе някое решение, нека предварително направи няколко упражнения на дълбоко дишане, и след това да пристъпи към вземане на решението. Така той ще събуди по-дълбоките творчески сили на своя дух. Иска да пиша писмо. Нека също предварително да направи няколко дълбоки вдишки и след това да пристъпи към писане на писмото. Така все ще му дойдат някои ценни мисли. Иска да свири, да пее, да рисува, да пише поезия или научно произведение. Иска да започне едно предприятие. Нека направи предварително няколко дълбоки вдишки и след това да пристъпи към работа. От горното е ясно, че има връзка между дишането и живото разбирането на човека. Учителя казва по това. У мнозина от вас белия дроп не функционира правилно и вследствие на това не можете да имате правилни възгледи за живота. Религиозните и научните разбирания на човека и всичко друго зависи от дишането. Който не диша дълбоко, не може да възприеме нови идеи. Край на цитата. Правилното дишане при участието на мисълта е необходимо за да се разцъфти душата с всичката си красота, за да стане тя проводник на божествената любов. Връзката между дишането и този възходящ път на душата учителя обяснява така. Обич има не само в човешкото сърце, но и в природата. Въздухът е проникнат от обич, но трябва да знаете как да я е извадите оттам. там. Когато човек възприема едно благо съзнателно, с благодарност, любовта започва да действа в него. И тая любов е възходяща и разширява човека. Когато човек се намери в затруднение, той трябва да диша дълбоко. Като диша и поема въздуха през носа, той ще намери Господа. Като диша, човек започва да мисли. С мисълта идват и чувствата. Който диша съзнателно, само той може да намери Бога. Господ казва на човека, като дишаш през носа си и мислиш, ще ме намериш и ще слушаш какво ще ти говоря. Въздухът е носител на електричеството и магнетизма. Тая енергия минава през носа на човека и обновява и облагородява нервната му система. Бъдете внимателни към въздуха, който влиза през носа ви, защото това подготвя пътя на човека към божествената мисъл. Ако човек не диша правилно и любовта у него не се изявява правилно. С други думи, при правилното дишане се дава възможност на любовта, на Божественото да проговори в човека. Край на цитата. Опити. Учителя дава между другото и интересни опити. Той казва: Ще направите едно упражнение с вдишване и издишване, при което мислено ще възприемете белия цвят. Този цвят да влиза отгоре ви като душ. Вдишванията ще стават ритмично. Ще броите до 4 при всяко вдишване и издишване и едновременно ще мислите за белия цвят и за чистотата. Добре е да правите упражнението на чист въздух, ако имате у дома си градина. Жълтият цвят съответства на мъдростта, червеният на любовта и на живота, зеленият на растежа. Зад всеки цвят има една разумна сила в природата. Самият цвят е само една маска за тази сила. Край на цитата. Ако при дишането мислите за разните цветове, ще се свържете с енергиите, скрити в тях и ще ги приемете. Дишането и паметта. Правилното, дълбоко, ритмично дишане усилва паметта и то последните причини. Правилното дишане усилва ума, а памета спада към познавателната или умствена област на психичните процеси. Чрез правилното дишане човек се освобождава от всички тревоги, безпокойства, смущения, дразнения и прочие. У него настава мир, спокойствие, а това е важно условие за усилване на памета, понеже тревогите, безпокойствата и прочие са причини за отслабване на памета, има връзка между способността за съсредоточаване и правилното дишане. По този въпрос учителя казва Съсредоточаването на мисълта е в зависимост от дишането. Колкото по-дълбоко диша човек, толкова по-лесно може да се съсредоточава. А знае се възоснова на един психичен закон, че ние запомняме тия неща по-добре, които сме възприели с пълно съсредоточаване на съзнанието. Колкото човек повече умее да се съсредоточава при възприемане на нещата, толкова по-силна и по-вярна е паметта. Има връзка между слабата памет и дишането. При слабото дишане по-малко прана прониква в мозъка. Край на цитата. При дълбокото правилно дишане в мозъка прониква повече прана и тя засилва между другите центрове и тия, от които зависи паметта. Някои практични правила Когато човек желая да почне системни упражнения за дълбоко ритмично дишане, хубаво е да направи някои предварителни дихателни упражнения. Например, да се направи дълбока вдишка и след това при издишване да се изговарят някои изречения. Първо те могат да бъдат по-къси, но след известно време човек може след дълбоко вдишване да изговаря доста дълъг отказ без да поеме отново въздух. Тия изречения могат да бъдат от по-възвишен характер, за да ползват човека и със своето съдържание. Добре е преди почване на дихателните упражнения човек да направи дълбоко издишване и през това време да отпусне всичките си органи от главата до краката. Това улеснява дихателните упражнения. Добре е да се правят дихателните упражнения преди ядене. А ако някой път се правят след ядене, то най-малко след минаване на 1-2 часа. Пълно изпразване на белия дроб не е възможно, но човек се стреми да го изпразни колкото се може повече. Това улеснява влизане на по-голямо количество чист въздух в белия дроб. Значи обмяната на въздуха става по-пълна. Специалните дихателни упражнения се правят обикновено три пъти на ден. Сутрин, на обяд и вечер. Но освен тях, хубаво е човек в течение на деня от време на време да се спира и да прави по една дълбока вдишка и после пак да продължи естественото си дишане. По този начин и естественото дишане постепенно ще става все по-правилно, по-дълбоко и по-ритмично. Дихателните упражнения трябва да се правят на чист въздух. Лятно време могат да се правят на открито, а зимно време в отоплена стая, но добре проветрена. При или полуотворен страничен прозорец. Дишане и ходене. Казахме по-горе, че в течение на деня от време на време трябва да се правят дълбоки вдишки. Това може да се приложи и при ходене. Учителя казва така по този въпрос. Като вървите по улицата или в гората, където въздухът е чист, от време на време се спирайте да поемете дълбоко въздух. Ако вървите бързо, без спиране и без дълбоко вдишване, това показва, че има нещо анормално в дихателната ви система. Край на цитата. Дишане и красота Дишането се отразява и върху красотата и стройността на човешкото тяло. И това е много лесно обяснимо. Дишането внася хармония в телесния и психичен живот на човека. И естествено е, че той ще внесе красота и във формите, понеже тя е израз преди всичко на душевния живот, на възвишени мисли, чувства и стремежи. А последните са във връзка до известна степен с дишането. Неправилното дишане има връзка с преждевременното остаряване, а правилното дишане подмладява човека. Учителя дава следните осветления по това. Ако човек не диша правилно, Кожата на лицето и ръцете му преждевременно се набръчква. Ръцете му се набръчкват от горната страна. Това се дължи на разстройство на черния дроб и на неправилното дишане. Щом човек започне да диша правилно, бръчките от лицето и ръцете му постепенно изчезват. Край на цитата. Човек, който има връзка с Бога, става красив, а пък правилното дишане е важен метод, който прави човека възприемчив към божествената мисъл. То го свързва с великата разумност в света. Това възвисява вътрешния живот на човека и извайва новите форми и линии на тялото. Дишане и пеене Има връзка между дишането и пеенето. Учителя дава следното пояснение. Ако не пеете, не можете да дишате правилно. Който пее, има възможност да подобри дишането си. Край на цитата. И обратното е вярно. Дишането развива гласа, прави го музикален, звучен и приятен. За развитието на гласа влияе възвисяването в душевния живот на човека. Ето защо добрите певци винаги дълги години са правили дихателни упражнения. Те минават цяла школа за целта. Тия, които са доловили тайната на правилното дишане, правят чудни постижения с гласа си. Той става музикален и приятен не само при пеене, но и при говор. За развитието на гласа, човек при дихателни упражнения ще увеличи времето на задържането на въздуха, а при други ще увеличи времето за издишване. Дишане и възпитание Голяма е връзката между дишането и възпитанието. Много може да се направи в педагогичната област, ако правилното дишане се приложи в училищата. Учителя казва по това: Без дишане не можем да внесем никакво възпитание от децата. Не можем да ги приучим да мислят правилно и да учат правилно. Край на цитата. Ако децата всеки ден правят в училището дихателни упражнения под ръководството на учителя, те преди всичко ще бъдат здрави, устойчиви към болести. И освен това, от тях ще се подготви пътят за правилни мисли, чувства, за силна воля, силна памет и разцъфтяване на добродетелите и дарбите. В бъдещето училище дихателните упражнения ще имат широко приложение и то както самостоятелно, тъй и съчетание с гимнастични упражнения. Правилното дишане – път към постижения Зависимостта между дишането и болезненото или здравословно състояние на органите се вижда ясно от следното. Когато тялото или органът обеднее на жизнена сила, то той става податлив към болест, добива предразположение към нея. При правилното, дълбоко, ритмично дишане се влива богат приток от жизнена сила в тялото или в даден орган и той става в състояние да преодолее болестта, Даже и при парализа дълбокото дишане може да окаже големи услуги. При парализа съответният орган е здрав анатомически, но е безсилен онзи нервен център, който го задвижва. При правилното дишане се обогатяват всички части на тялото с прана и между другото и този мозъчен център, който управлява чрез нервите си съответния орган. И чрез съживяване на нервната система се съживява и органът. От друга страна, чрез дълбокото ритмично дишане, вътрешният живот на човека става интензивен, хармоничен. И завява се великото, което живее в човешката душа. И из глабините й бликва извор от жизнени струи, които преорганизират материята на човешкото тяло, преобразяват го, пресъграждат го и го правят устойчиво към болестите. Внасят в него мощна вълна на здраве и сила. Правилното дълбоко ритмично дишане съдейства за събуждането и развитието на дарбите и заложбите в човека последните причини. Чрез правилното дишане се развива и нервната система и се събуждат към по-голяма активност мозъчните центрове, чрез обогатяването им с прана или жизнена сила. А тяхното събуждане към дейност е във връзка с разцъфтяването на дарбите и заложбите в човека. При правилното дишане човек се свързва с по-висши психични сили, които проникват въздуха. И това също така допринася за развитието на по-дълбоките сили на човешкото естество. Правилното дълбоко дишане води към големи постижения, както в здравословно, тъй и в умствено и духовно отношение. За събуждане на дълбоките спящи сили, които човешкото естество крие в себе си и които с векове чакат своето развитие, така божественото естество на човека се събужда и разкрива безценните си съкровища. Човек е нещо много повече от това, което се проявява на Земята. Но трябва работа, трябват методи за да се пробудят и изявят тия богатства, които човешката душа пази в своето светилище. Човек ще еволюира в бъдеще в своето дишане. Бъдещото му дишане ще става в по-рядка среда, фетера, и дихателните органи, с които човек ще диша чрез етера, сега се изработват в човешкия организъм чрез любовта. Защо човек трябва да обича? За да се изработят в него бъдещите дихателни органи за възприемане на етера. Любовта организира етерния двойник на човека. От всичко горе казано е ясно, че човек е поставен от разумната природа в една среда, в която са му дадени всички сили, материали, Възможности и условия. Но той трябва да разбира средата, в която живее, законите, които работят в нея и да се съобразява с тях. Това е пътят, който води към разумен живот, свобода и щастие. Новата култура е следване на светлия път, начертан от живата природа с голяма любов, проницателност и разбиране. Светлината, която хвърля учителя върху всички области на живота, Показва истинския път към възход, хармония и красота. Учителя казва: Молитвата към Бога е дихание на нашата душа. Ние трябва постоянно да се молим, както постоянно дишаме, защото както с дишането се пречиства кръвта, така и с молитвата се пречиства нашият ум и нашето сърце. Когато душата е на мястото си, никаква болест не може да съществува. Но когато душата напусне своето жилище, сърцето и белите дробове, тя се подава на наемник, става обсебване. И когато един човек се обсебва, ще забележите, че най-напред започва да намалява дишането му. А с намаляване на дишането, душата постоянно се излъчва. Когато един човек се обсебва, винаги ще видите сгърчване на дробовете. По тази причина, вие трябва да дишате дълбоко защото чрез дълбокото дишане вие можете да изгоните един дух от вас. А щом го изгоните на физическото поле, то в по-висшите полета по-удачно можете да се справите. Един лош дух никога не може да влезе чрез носа, а винаги ще влезе чрез устата.